Мои стихове. Бъдни вечер наближава. Сърцето мое топли, сгрява го чужда радост и любов. Живота с мене бе суров. Да се сърдя на кого? И да плача пред кого? Всеки свил се в пашкул и с един пробит цървул бори се за хляба свой. Търси правда близък свой. Но остава се самотен, разединен и безработен. Левът български умира, а корупцията не спира. Прата властна е царица, измамата грозница. Шири се над лъж и шир. Кога ще видя най-подир? Народа мой добър, щастлив, богат, а не оглозган гол сакат. А вън блещукат светлини. Ангели пеят. Звъних ти, камбани бият, свеж плъмти. Видях и чух. Бог се роди.